Директно към първата ни тема. Гостите днес са повече. Лина Бор представи новата си книга "Бъдеще през миналото" или "Многолика България" в регионалната библиотека Пенчо Славейко в нашия град, като част от техния събитиен календар. За писането на книги, вдъхновението, срещата с читатели и още много гости в студиото са Ана Мария Попова, експерт по дигитален маркетинг в библиотеката и авторката на книгата. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здравейте! Да започнем, предлагам с събитийния календар за 2025 или поне за първото полугодие на регионалната библиотека, за да влезем в темата за книгата. Тази година отново сме подготвили много любопитни заглавия и автори за нашата публика. Решихме, че е добре да дадем гласност и на едни малко по-пренебрегнати творци в литературната сфера, и това са преводачите. Както знаете, много често си говорим с писатели, говорим си с художници, но превода и качествения превод сякаш в последно време остава малко на заден план. Затова подготвихме второто издание на нашия фестивал "Литературен прожектор", който тази година ще се проведе под наслов с мотото "Прочети Европа", където да си говорим с български и международни преводачи, които се занимават с съвременна литература и с такъв тип превод. Вашите зрители могат да видят програмата на уебсайта на регионалната библиотека. Вече са обявени всички срещи. Ще спомена само началните. Ние откриваме на 21 март с една много хубава изложба, която е посветена на илюстрациите в преводната литература с художниците Гергана Гранчарова, Кирил Златков и Таня Минчева. А пък на 22 март продължаваме с срещи с няколко преводачи и художници. Ще си говорим за полска литература в началото, както и за българската литература и превода и на международната сцена. И ще ни гостува популярната вече преводачка на Георги Господинов Анджела Родел. Също така в Крум Крумов, Силвия Борисова, преводачи на полски език. А след това ще продължим с вашия колега Георги Ангелов, който ще ни гостува в френския модул на 26 март, и ще завършим с италианска литература с преводачката Нева Мичева и художника Кирил Златков. Разбира се, ще има и още срещи в този цикъл с преводачи, които може да следим те в бъдеще. Ще спомена само още няколко акцента, които имаме в програмата, тъй като са свързани и с превод, и с темата ни днес, която всъщност е културно наследство и как това се отразява в литературата. Ще ни гостува през май една много любопитна авторка София де Голдберг, която всъщност е с корени от Варна и издала книга за морската градина, а пък по-настоящем тази дама е от Мексико, живее в Мексико, родена е там и израснала, и това ще е второто идване до България, и много се радвам, че ще успеем да я представим във Варна, където всъщност са и корените на нейните родители. Има и други неща, които мисля, че ще споделим в хода на разговора, за да може и Лина Бор да се включи с нейната книга. С нейната книга, която беше представена тази седмица, "Многолика България. Бъдеще през миналото" или "Многолика България". Лина Бор, творчески псевдоним. Да го приемем така. Аз обявявам книгата ви като новата книга. И кои са книгите ви до момента и защо не са издадени? Значи, това, което аз започнах много късно да пиша, не че преди това не ми е било приятно, но първата книга беше "Полет на духа" и е свързана с пътуването ми, с ходенето ми по Камино Франсес в Испания, когато възникна и идеята за такъв път да има и в България. Втората книга е, когато се върнах от Испания, всички ми казаха, то такъв път има в България, това е Комемини, и аз реших да го измина. Няма да говоря за това. Там се получи също интересно. Но нито за Испания, нито за Комемини аз давам нещо ново. В тази книга давам свое лично преживяване. Изминала съм пътя, 2/3 от пътя сама и с приятели, и 1/3 е изминал Георги Братов, който споменавам в книгата, който всъщност е истинския пътешественик. Не, че аз не съм пътешествала, но аз съм пътешествала винаги с водачи.
Не е зле да споменем част от маршрутите. Преди това обаче, радват ли се на интерес срещите с писатели, които пътуват, които създават, преекспонират в текстове своите пътешествия? Дори тази вечер има среща на читатели с друг тип пътешественици при вас. Да, много често имаме гостуващи пътешественици. Ние също търсим възможности да се срещаме с такива автори, тъй като самите маршрути привличат публика. Даже не е задължително да има издадена книга. Понякога хората стават популярни с това, че публикуват в социалните мрежи и разказват житейските си събития по един друг формат. Нали, краткия разказ също е някаква форма на литература. Тази вечер при нас гостуват наистина в библиотеката едно семейство, което години наред, над 15 години, те пътуват с лодка в Карибския басейн. Всъщност те са родом от Варна, но в един момент имигрират преди 20 години, а пък в последствие решават, че е един много интересен и различен начин на живот да продадат всичко, да си купят лодка и да живеят изцяло на море. Случвало се и преди да представяме такива автори, те наистина имат изключително голяма публика, както беше и срещата преди 2 дни с Лина Бор. Тя не си е купила лодка, извървяла е по-голямата част от маршрутите пеша. Казвате в книгата, много хора искат да се върнат към природата, но не пеш. Кои са основните маршрути, които вие извървяхте, за които ни разказвате? Значи аз на презентацията показах от Варна до Провадия маршрут, който на аудиторията беше познат, но мисля, че гледаха с интерес. От там нататък, от Провадия до Шумен, от Шумен до Елена го изминах пътя с кола по второстепенен път. Той може да се върви задължително. И оттам дойде следващото име, второто име на книгата, което ми се струва, че се дублира. Намерил го после в интернет. Многолика България. Оказва се, вървейки, нали, по пътя, ние не забелязваме много неща. Видях колко различна е България. От Варна до Провадия, от Провадия до Шумен, от Шумен до Елена е друга. Съвсем друга е от Елена до Търново и може би най-истинска е България в Централна Стара планина. Визирам градовете Дряново, Трявна, Казанлък. Там трябваше да прикосим планината. И ето, това е Соколски манастир, едно божествено място, което аз съм го описала по малко странен начин, наистина. Каква е какъв е духовният ви стремеж? Духовният ми стремеж е този път да стане, да бъде здравословен начин на ходене. Вие ми споменахте в предварителния разговор, че бихте желали да възродите част от селата, които посещавате. Да, трябва да ви кажа, че в Централна Стара планина преминахме през 2 села, които бяха живи, но с жители 4 и 5 човека съответно. В по-централните, извън центъра, положението е още по-лошо и си мисля, че ако по този път тръгнат хора, както в Испания, по Камино Франсес. Само там съм виждала такова голямо текучество. Тези села ще получат един друг облик. Те ще се съживят, ще привлекат млади хора, но трябва да се създадат условия за преминаващите. Както каза една приятелка испанка, когато я поканих и казах, че България е много красива и могат да се видят по-красиви неща, отколкото в Испания, тя вика, а има ли къде? Има ли албергета? Албергето е приют. И това е действително. Тук съм се помъчила в книгата да покажа къде може да се спи. Горе-долу съм ги разделила маршрутите на по 3 дена. Ана Мария, защо според вас пътеписите и техните автори привличат толкова силно публика в библиотеката? Дори хора, които все още не са написали, не са се и замислили да опишат спомените и преживяванията си.
ако говорим за авторите и за пътешествениците, със сигурност това е един порив за свобода и за търсене, но също така има и много богата мисъл и погледи към миналото и хора като Лина Бор и други пътешественици искат да усетят богатата ни история и наистина има автори, които по прекрасен начин успяват да създадат свои културни маршрути. И в тази връзка искам да вметна, че в момента библиотеката прави за първа година при нас обучение, което е насочено към археология, архитектура и опазване на културното наследство. И по този проект ние работим с 4 града в областта. Това са Бяла, Долни Чифлик, Суворово и Вълчи дол. Работим с деца от 8 до 12 клас, с които имаме периодично лекции и практически упражнения, свързани с културно наследство, културни маршрути, археология. Изключително голям интерес проявяват тези деца. Ние самите ги стимулираме заедно с гост-лекторите ни да мислят по посока създаване на културни маршрути, дори в рамките на региона, както става дума и в книгата тук за Варна, Провадия, Аксаково. Защото дори на местно ниво можем да открием много интересни неща. Не е задължително да пътуваш много далеч, за да откриеш всъщност себе си в това пътуване и частица от миналото. Така че човек е човек, когато пътува и когато търси и намира нови неща по този път. Мисля, че това е основното, което стимулира и хората да пътуват и да пишат, и също така и нашите посетители, които с огромен интерес слушат за пътешествия и по българските земи, и за чуждестранни, и затова ние се опитваме да представяме периодично подобни презентации. Благодаря ви за гостуването. Успех на книгата пожелаваме и до нови срещи. Надяваме се по-често да ви виждаме при нас. Благодарим и заповядайте на нашите събития. Съжалявам, че толкова малко казах, но наистина смятам, че ще успея да намеря последователи за един такъв път.